И вече, това най-големото. Вече, вече. Това най-големото. Айде, до си, детка. Хайде му го. Риболовето, види го. И аз това е най-големото. Това е най-големото. Дръж, дръж! Емри Бар, кава ще една песна? Ем ловец сам, Емри Бар сам, нека конди, царе господар сам. Това е най-големия рибар, да знаете веки. Емри Бар сам, чужди жени. Мамата е бал сам. Така. Чужди жени. И жаби остай най-големия рибар моментално. Доста да ви дам. И еме, сега, пред финал, крайният момент. Он тя сепа рибата. Той речи да го убия. Не го уби. Не го уби. Я уби, джубре! Я уби! И така, и така той си беше много весел и разположен. А другът си голата се пивце. Си голата се пивце и се смееше. А и толкова завършим за днеска за риболов. Ева го човек, ева го, види го. Наследния отвик, тая е правил за рибар. Правил за рибар и домакин добър. Много искаме се свежи от майка. Не, кажу ваше никой. Така да, сега то. Ама чорапи и попути са ми него. Ево. Трябва ще прега темно. Човекът снимаме. Изпия малко. И сега. Си де пут за него е пут. Си де пут са поднесени. Ох, Георги. Цицин, цицин. Той сега е разположен, защото го улови най-големата риба. Най-големата риба, онка пъти. Е, това е правилно. Кръв. Ти кажеш капане. Дум се. Бед мога да си. А какво се займа си будава? Стига толкова. Чай, рибаро, човек го завършва. Ево, така. Тук са рибите. И така се завършва днешно рибо. Това е полна. Полна кова. Ево, види, нарад, види. Пази една. Ево. Една, брой. Абе, па. Кажу и три. Три. Брои на снега. Четири. Пет. Треща, руча, треща. Шест. Седам. 8, 9 и тоя е днешния победник. И тоя е вече 10-та, крайната. Днешния победник. И най-големата риба. 10 на фанал. 10 на работа. А? Така да, всички са задоволни от днешният натравър на риболов. Това беше жикта, знаеш какво спикър ки беше. И ки те видим на здраве, Боже, наредната година. На интернет, да. На интернет. Това е най-нови информации. Поживо от край се гледаме. Чао. Надо с конфидиото.